Айде, дядо, сега ще ни правят фото. Чакай да махнем тия шишета, че пречат, че сега че съм полиция. Да, дядо, да. Еди сега. Като е кола, да видят, че пием кола, не пием не пием алкохола, пием кола. А пък бирата да не се вижда лялото, защото ще ме компрометира. Всяка бира компрометира. Кола, всяка кока-кола, брат на алкохола. Така е най-добре. Да. Мама и тати го харесват, а Фиона цял живот е мечтал. Така е най-добре, така е. Всички печели. Айде, ще ставим манекени на шуменско пиво. Дай да го покажем тук. Шуменско пиво, премявам. Да. И за това трябва да се карва. Кой ти дава уши? Да, разбира се. Сега, няма да сме спечелили, бе, ние тази капачка не сме вие. Здравей! Внимавай да лапна капачката. Няма да я фокусирам. Скъпа кръстница! Печелим бира, бе, няма виж. Да, има добра причина да ни домъкнеш тук. Имаме емблема на бира, печелим до тук бира. Дядо, виж какво направих, Все едно не сме пили тази бира. Не съм виновен аз. Разбира се, че не си. Как да бъде Дядо, видя ли какво стана? Ама не му е дава. Няма. Дядо, капачка не пием. Най-добре да отложим Ние пием от чешета, капачката колко ще има. Абе, на капачка какво може да пиеш, нищо дядо. Скрие капачката. Не, аз трябва да дам на магазин. Релалната страна да Плюс гледаш. държава друга капачка, Деска, като отворим. от сумките има да им гледаш. Не мога. Няма да го. Добре, дядо. Айде, дядо. Айде, здрай. Не мога да върна нещата. Нищо направо, манекени сме на шуменско пиво, дядо. Макар че Ариана пише на чашка, никога да. Добро, момче. Сега ние ще тръгваме. Трябва да среща косата му преди бала. Само утре ти забравя отзад. Боже носите, момче, да пием и носиш, дядо, да пием и носиш. И как? Разбира се, ще пием на черен дроб, нали, дядо? Било заразно. И тълпата се събрала за днешния тържествен кралски бал в далечното кралство. Каретите пристигат и от тях каймакът на обществото се сипе като вода от водопад. Всички звезди пристигат, за да почетат бала на принцеса Фиона и принц Шрек. Защото не мога да държи права чашата. Ето, Хензел и Гретел. Чашата да къси не може да пази хубаво равновесие. А за тях идват И върти докато за да балансира. нестойни, прекрасни. Чакай са, лекичко се Ето я, изпящата красавица. Тук са показа една ръчичка. Жанта. Това е, бе, татко. Една ръчичка се показа. Кой? Нищо не съм натиснала. Единствената, неповторимата, феята, Ама иначе Ръчичка отстранито е стабилизаторът. може би да. Ми тук има и една точка свети. Медалята види записа. Те ли? А, добре. Точка си. Айде, дядо. Айде сега лапа. Оха. Коки, купай се! Дядо. светските пути. От тази излиза риба, дядо. Ще та пукнай! Да си издига ръцете, гледа. Съм дал, бе, как съм дал. Сте ми на поправките. Ей, мишки, хвърлете едно Чак пилишко си грилте. Не. Кое си сакал, но... То само ще го близне, не са Даже причини. не е близо. Кой си требил на сака? Нали, дядо? О, чихо, виж колко щастливо детето е. А? Това е реклама на живота. Ама знаеш коя хубава студена е? Куко, купай се! На хубаво ли бириш, дядо? Купай се! Едно мизенце искаш ли? Ей! Уаха! Ще та пукна, да знаеш. Сега сухата ръка за мъже, пък мократа за пиене. Стадиос! Коки, къде е баба, къде е баба? Отиди да дадеш на баба. Как да не Дай на баба, дай. Как да обясним на тези жени, че ни е хубаво? Не, ила колечка. Колечка. Дядо, тъс подиграва ли с тебе, бе? И с колечка искате, да. Тя поне да е колечка, пък колечка. Нали, дядо? Че бирата върви с риболов. Бирата върви с риболов. Риболов не е необходим.
Вярват, че Я цункай баба, къде е баба? Това баба. Ще съм се излегнала. компанията на добри приятели. Ариана. Знаеш колко се фащат лицата? А сега, трите уникални футболни чаши. Пакетите Ариана 2 плюс 2 литра. Стигато до световно. Голям да порасне Децата се колко. смееха и весело подскачаха. Тъкмо идваше ред на въртележката, когато болката спря цялото има хлорофен литър капсули. Ликвидиране на болката. Капсулите се абсорбират незабавно и бързо отстраняват болката. Я дядо да дойде на трети да те гледа. Като е баба Колевци, цял свят. Кой ме дава чашата? Не е да те, нещо друго. Баща си. Световното Баща си или уникалния HDTV пакет от Близу. А сега вземи Рано. Дай да му дай на салфетка чумокача. Това е революция. Близо. Може ли да вляза? Имам една загадка. Как най-лесно да изтрием една рисунка? С гума или с ръкав? Трудно ли се перат? Много. Да пробваме ли Стайт Абсолют? Виж, чисти като гума. Чисти като гума. Дай ми една цювка. Дай на мама Стайт цювка. Абсолют. Дай на мама мучка. Коки. Къде е мама? Този е бил шампион. Дай на мама една цювка. 360. Дай на мама. На мама. И тъй като 80% от батериите не са позавите, като виждате на това семейство и наляво Дай ми една цювка, тъй. около и между зъбите. Аз сега почва ги преди ли е пред другия, сега гледай кой прави. Наистина и густите. О, валя повече батериите. Дай му. Следващ удар. Няма да остави. Моя чашка или ще я дам? Няма, аз ще си взема. Цялата уста е чиста. Не стига вече. Марка номер 1. Правата ми, да. Виждате ли как ме Да, има. Ние разбираме от това. Айде. Имаме за вас невероятен Excel Inspiron 1564 с Intel Core i3 процесор. Играйте любимите си игри без край. Намерете го само в Multirama с уникалния цвята на Super 1299 лева. Вижте всички супер дилс в магазините на Multirama. Дай ми една цювка, Коки. Дай на мама муцка. Дай едно гепи на мама, дай гепи. Гърни един нов свят с първия лаптоп от Nokia. И почувствай свободата с 3G мобилен интернет. Дай на мама мучка. Можеш да разчиташ Дай ми една цювка. издържащо до това. Кажи им чао. Със света да работиш и споделяш където и да си. Цункай го, мамо, цункай го. Цункай го, мамо, цункай го. Добре. GPS-а. Цункай го, мамо, цункай го. Точки на забавление. Цункай, мамо, дядо. Мобилен. Бубка, не ги слагай на масата, ако обичаш, ще ме пречат. Може ли да пробваме това? Не, а Богомира, компютъра прави било, не го пипайте. Да направим някаква било, молец. Чек. Чули, мамо, молец. Ама той ще си идва. Нещо погледнем, мамо. Иде, мамо, че дядо ти се притеснява. Твой приятел. Да ни изгори, мамо, да направим някоя била, така да гръмне, молеца. Шуменско премиално. Чек. Ето, ето долу тук има на нашата камера. Ако не беше колко да правя снимки, нямаш да видя. Аз ще я фърля. Аз колко бюджет хвърли влезе? Аз не бия. Що специално не бяга тогава. Да сложи да пишеш на здраве отгорно камарче. Обаче надеждата добре. Спойте. Още филмчето малко. Ама ти ако не искаш да гледаш, трябва да напусне нещо друго. Аз Като знаеш вкуса на народа. Ние българите без месце не сядаме на маса. Ето Коко? писаната чиния. Коко. София, какво търсиш там? Ако е празна, няма да намери място на маса. Дай ми една цювка. Също Коки, бе? всяка трапеза се намира място за Много нея. интересна реклама, Хванеш ли да, веднъж вкуса на народа? Кой играе Енгланд? Знаята Ангелер. процент. Шпек народен, вкус народен. Белината е ефикасна срещу